Миналия месец Индия, която е най-големият износител на ориз в света, заяви, че ще забрани някои доставки на хранителния продукт. Това доведе до повишаване на цените на ориза в световен мащаб. Това решение е част от усилията на най-многолюдната държава в света да контролира вътрешните цени преди ключовата година на избори. То обаче оставя дефицит от около 9,5 милиона метрични тона ориз, от които се нуждаят хората по света. Това количество е приблизително една пета от световния износ. Световната продоволствена сигурност вече е застрашена, след като Русия отказа да преподпише споразумението, позволяващо на Украина да изнася пшеница, а метеорологичното явление Ел Ниньо затруднява допълнително производството на ориз. В момента разполагаме с достатъчни запаси, но знаем какво се случва в този конкретен сезон на мусоните. Много наводнения в една част на страната и също така недостиг на дъждове в друга част на страната. Има сведения, че Ел Ниньо ще се прояви до края на този или началото на следващия месец. Затова смятам, че правителството е предприело много правилна стъпка. Повтарящите се ограничения превръщат Индия в ненадежден износител. Други страни, отглеждащи ориз, се надяват да се възползват от това, но износителите в Тайланд са предпазливи. Тайландското правителство очаква да достави повече ориз, отколкото миналата година, като износът му през първите 6 месеца на годината е с 15% по-висок от същия период на 2022 година. Липсата на яснота какво ще направи Индия след това означава, че тайландските износители не са склонни да приемат големи поръчки. От своя страна, операторите на мелници не желаят да продават, а фермерите са увеличили цените на необработения ориз. При тези колебания на цените износителите не знаят какви суми да посочат, просто защото на следващия ден те могат да скочат отново.